Здравейте отново, футболни запалянковци. Вчерашния фиш единствено Реал Мадрид, който направи 1-1. Според мен матча даже можеше и да свърши двойка, Реал Мадрид да паднат, но не излезе. Бях го играл единица, но за днеска се е подготвил само два матча и да видим дали ще излязат. Първият матч за днеска от Лига Европа между отборите на Милан и Славия Прага. Според мен Милан ще се вземат матча и този матч според мен е единица. Втория матч за днеска е пак в Лига Европа между отборите на Рома и Брайтън. Много труден матч за прогнозиране, но мисля, че матчът ще излезе единица. Рома, както уволниха Жозе Мауриньо, са в страшна форма. Брайтън и те не са зле, но мисля, че тук тия матча ще излезе единица. Рома ще взимат предимство в първия добой. Ето го и коефициента, който е 3,20. За два матча е много добър коефициент, но да видим дали ще излязат. Пожелавам ви на всички лек и успешен ден и до утре.